Така, това мустанг изобщо не искам да го печеля. Ама грам. Къде ма пречаква? Дай. Как 17% бе? Маля. Не мога да свикна, че състезанията стават все по-дълги. Ехе! Все едно бях спрял мамина. Лоша идея. Много лоша идея. Не. Не. Ты со удары.
О, шит! О, сколько я бих, сколько я бих, сколько я бих. Искам да видя. 50-100-ни, бойс. 50-100-ни. Аз съм отляво, бе, пич, какво стана? Изи. От първия път всичкото го направих. Те сега ще взема тъпия му станк, нали? Не, не го взе. Добре, двигател! Май вече имам. И то смерца десетъп.